Кати! Чувам те ще! Играем за време! Това е някаква гадинка. Плъх, мишка, морско синче. А? Не, не позна. Браво, браво. Кати е смел. Да, Кати ще познаеш. А, плюшена играчка. Браво е! Като видях, че не мърда и че е умряло, реших, че е плюшено мече. И то се е скрило. Къде си, бе, гад? Мишле? Мишле, верен отговор. Браво, Кати! Много сладко беше. Да, готино е. Ципно не ме е страх от мишки, но са гадни за мен. Котаракът ми много обича да ги хапва цели. Тук какво има? Тук ще видим. Дъно. Дъно. Да. Сега ще се влеза в тигър. Чакай се, но пръщи. Голяма уста. Къде си, бе? Някаква хлебарка или такова? Абсолютно, хлебарка е верен отговор. Ах, че гадна. Сега, тук, спри малко. Спри. Тук бъди внимателен и нежен. Не се шегу. Давай. Ми няколко сме от котенци. Не.